Здравейте отново. Това е едно мое видео. И пак искам да ви напомня нещо. Пак искам, нали, да ви помоля за това видео. Даже не. Искам някой да направи видео как да задействам фрапса. Имам го. Но и още нещо. Някой, който играе Терария и ми гледа видеотата, да направи клипче как да я изтегля. Не как да изтегля, как да я изтегля, защото аз съм се изтеглил, ма да не съм направил нещо грешно. И искам също така нали, да ми покажете как да я задействам. И, нали, главно това, знам какво да правя сега. Ако чувате чалги, сори, не са от мене. Не знам откъде са, от комшините мои. И главно това да направите някакво видео за терарията и как да задействам фрапса. Значи част с игра Терария е подобна на Майнкрафт. Има зайци, моркови, нали, може да съдиш лешници. Чудовищата са само слаймове, прилепи и такива. Нали, който я е играл със сети. Напишете, който ми гледа клипчетата и знае знака, който е снимал на Майнкрафт такива, да напишете Терария знака и там ще видите както играе тази игра и направете ми на нея видео как да се изтегля. И главно това. И нали това искам само. Не знам кога ще кача клипа, сигурно ще е сега и чао!